Почнах да свиря на 3:30. Като бях студентка, съм свирила даже и по 10 часа на ден. Много продължително. По принцип исках да уча в чужбина. Първия изпит беше в Щутгарт, взехме и там останах. Ако ми се наложи да не свиря повече на пиано и да не упражнявам професията си, знам, че има други неща, които мога да правя. Играя на електронни игри, защото по този начин абсолютно мога да избягам от действителността, която ме заобикаля и от доста напрегнатото ежедневие в нашата професия. Това занимание ежедневно всъщност със самия себе си и постоянно, тъй като пианист още повече, много често се занимаваш сам. Вкъщи свириш, мислиш, ми носи много това отделяне от света и от другите, само за мен. С пианото. Мога да кажа и че Вселената ни слуша, дори да сме сами. Различни хора, които не познаваш, хора, с които за много малко време трябва да станеш много интимен. Това също е приятно изживяване. Тоест никога не ти е скучно. Всъщност, този нестандартен начин на живота, който живееш като музикант, много ме привлича. С постоянната смяна на местото, където си, смяната на хората, това вечно движение, което се получава. Сега като се замисля, не мога да си представя да живея по друг начин. Всъщност мога, но не бих искала. Имам две къщи, две места, където се чувствам добре. Не, всъщност аз се чувствам навсякъде добре, но Варна са ми корените. Варна има нещо, което другото място го няма.